aquí. ¡Chupa a ti! ¡Esto go! ¡Bravo! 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 Спокойно стой, Ване, гледаш! Добре! Хайде, не си пречи право! Тръгвай! Отивам от веднага! Пас! Назад бе, човек, не се мъчи бе! Добре, пас! Пас, няма игра! Пас! Дош така, отваряй! Хайде, Пешко, закъсняваш, едно, къде си? Дай му, дош така! Добре! Пас! Хайде, те, пас, ова ви! Нищо, не ви го сега! Пас! Петя, само се разхождаш! Само се разхождаш! Хайде, дай, Поглед! Нито на място, ти само се разхождаш. На другата страна Костов оттам идва! Аз! На него бе човек, а малко адекватност! Зелени сме! Оцени го! Събирай кукаца, няма смисъл! Надигравате с тях! Само разигравате! Иди де ста! Добре, Миле! Давай! Хайде, Пепи! Назад към вратата! Пак една вратата, човече! Вратата, диерите и шлъзбе! Вратата, човече, вратата! Пас! Пас! Тръгвай! Готай! Тръгвай! Дай му я! Добре! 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 Това е идеята! Добре! Ма не лев да бута! Ела тука! Как да ти пусне там? Ела насам, бе, човек! Пак! Хайде, пак! Искай от Джаки, не дей си гледа! Пак! Далече! Обърни я! Отваряй! Така! Емо, скачи горе! Готов! Назад бе, човек! За тебе трябва да дадеш тази! Ну, вас! Айде, тръгвай! Лиди на вас! Браво, Любо! Просто в центъра си, просто! Айде, стрия! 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 Айде